Азът. Азът. Ние сме ази. После траки, после българи. На азът го спираме. Превъртаме през два лъча, седемлъчната звезда. Вторник. Превъртаме през два лъча. Сряда. Посветените и или свещениците превъртат на зазоряване това и нуждаещите се от дата гледат. Когато завъртим сача, бележим седмиците, следствие на което фиксираме месеците. Когато завъртим следващия, завъртаме годините в 12 годишния български цикъл, китайският календар е лунен и никой не трябва да бърка българския с китайския. Когато българите владяха Китай и дадоха императори от рода Ашуа, т.е. последващите асеневци от Търново, са племенници на уния, потомци на уния. Тогава те вземат от нашия календар това, но се създават забавата зодия. Този календар е предложен в ООН за календар на света и да се изчистят всички лунни, всички китайски, турски, виетнамски. Предложили са го не българи, други хора, защото това е съвършено. Традицията има един елемент да създаде в психологията на даден народ една трайност. Трайност, докато създаде характерната черта на един народ. За български национален дух не са градени пирамиди, но той остава без пирамидите вечен. Както виждате, прабългарите не са имали идеята за разделяне добро и зло. Не са имали и богове на злото. Не са имали и не са и живели в статута на своето историческо ходене многобожие. Напротив, те са имали един тангри, който е съвест и който в същото време всичко вижда. Тези знаци са знаците на планетите, което ни подсказва, че българите преди 8000 години са знаели, че ги има и са им дали наименование на важните планети в Слънчевата система. И ги ползват за фиксиране на дните, защото на 73 или на 64 години еди коя си планета, така като я въртим тук, тя пак се яви на толкова и толкова разстояние от Марс или от голямата мечка. И там бележат големите събития. Европейското съзнание за нас е толкова здребнаво. Защо? Защото европейското съзнание, освен митологичните си мисления преди това, се остава дуалистично, добро и зло. Докато тангризмът е много цялостен в своето единено мислене и едино божественост. Тангра е изумително голямо божество. Ако той е сменен от нашия национален дух, той е сменен със съображението на един държавник вече, че трябва да остане в Европа, а не да отива в съответните там азиатски, африкански страни. Психологията и умът на един народ го изисква за присъствие в културен свят. И вие виждате
че ние правим една култура не на тези, които не са били религиозни и вярващи и така. Ние правим една школа на събудената знайност. Тоест, знанието предшества поклона. Не е само конен народ, както се обича да се изразяват нашите историци. Не. Той е водещ народ. Отделен е въпроса, тази, бих казал, спънка, която се постави с нашествието на мюсюлманството. Той крие нещо друго, което аз съм писал официално. Това е, че ние дадахме култура на мюсюлманите. Типичната за разлог, разложко-чепинска архитектура, която се казва, тя е двускатова. И най-интересното в града, в Разлог са били всички свързани, къщите са свързани. Ето как на всякъде са свързани къщи. Между всеки, всеки таван, тавана е имало врата. През време на турско робство, когато турците влезат от тук, тия всичките отиват на другите къщи. Отиват в другата махала. Искам да покажа на младите какво било. И това е моето послание. Това е моето послание. Запазиш автентичността му, но да го плетеш с новите стилове. И мисля, че последният ни албум Вода съдържа точно такива песни. Предстои да заснемем видео към огън. Песента вече е готова. Имаме песен и вятър. И вече сме затворили цикъла на четирите стихии. Ето въздуха, ето водата, ето растенията, ето живота. Това са четирите компонента на природата. Когато замърсиме въздуха, замърсява се водата. Когато се замърси водата, изсъкват растенията. Когато изсъкнат растенията, умират животните. Тук в средата има едно окото на природата. То вижда отвсякъде.